Заслужено ли отгоре победи? Смятам, че абсолютно заслужено. Според мен тотално надиграхме отбора на Левски, с изключение на няколко, 2-3 момента през първото време, в които допуснахме контратака на противника и така опасна близост до нашата врата, но кой знае какво чисто положение. Ние смятам, че през останалите моменти от матча и бяхме пълни господари на терена и дори играчите успяха да се позабавляват като с владението на топката, с комбинации и така, без да търсят задължително трети гол. Като че ли бяхте разузнали перфектно ли? Смешно с тази изненада? Не, то не е много трудно да... Играта на Левски е, нали, стандартна, така еднотипна, разчитат на... Евентуално може да ни изненада някакво действие, на индивидуално действие на техен футболист. Имат няколко класни футболисти, но това е, иначе всичко е стандартно. Бяхте ли да съхраните сили за мача в четвъртък? Ами да се надявам, до сега тук на там основната ни задача до мача в четвъртък е да възстановим тези играчи. Имате ли претенции към съдията? Димитър Димитров беше изгонен точно такова нещо. Не съм гледал ситуацията за засадата, заради която стана и спора, и инцидента. Не мога да дам мнение в момента. А ли по някакъв начин това изгонване все пак? Изгонването при всички положения, когато старши треньор не е на пейката, влияе на отбора. Смятам, че футболистите обаче успяха да го забравят това нещо и показаха изключителен характер. Играха изключително добре второто по време. Кой е по-важният матч? Този в четвъртък срещу Брага или в неделя срещу ЦСКА? И двата матча са важни. Ние първо мислим за Брага и с това ще мислим за ЦСКА. Ще имате сили играчите обаче? Още два матча на запрещане? Ще трябва да намерят. Спасибо.